Един от най-големите световни експерти в травмата, психиатърът Габор Мате, казва: травмата не е това, което ни се случва. Тя е това, което се случва вътре в нас, заради това, което вече ни се е случило. Но когато преживяваме травма, в мозъка ни се засягат три основни структури: амигдалата, хипокампът и префронталната кора. Амигдалата, която е нашият детектор за опасност в мозъка, улавяйки опасността, тя веднага включва алармата. Активира отделянето на хормоните кортизол и адреналин, които от своята страна задействат реакцията за оцеляване на тялото, която се проявява по три начина: бий се, бягай или замръзни. Хипокампът, от гръцки морско конче, играе важна роля в научаването, че опасността е преминала. Когато хипокампът е спокоен, неговата работа е да премества спомените от кутията на тук и сега към кутията на там и тогава. Но когато преживяваме травма, той изпада в шок и не може да се свърши работата. Именно заради това травматичните спомени остават запечатани в кутията на тук и сега, активни и живи. Префронталната кора от своя страна има важна роля в осъзнаването на това, което ни се случва. Когато е спокойна, тя потиска реакцията за оцеляване от амигдалата, но при травма тя остава неактивна и заради това не можем и да осъзнаем много какво точно ни се случва. Но нека ви разкажа моята история, как разбрах по какъв начин работят травмите. Един ден студентската ми любов, двуметров синеок рус принц, разбрах, че е бил с друга жена, че ми е изневерил. В онзи момент замръзнах, силна болка прониза слънчевият ми сплит. Нямах сила за нищо друго, освен да го ударя и да се разпадна. Постоянно си повтарях: бъди силна, ще мине време, всичко ще бъде наред. Някъде бях прочела, че най-големите източници на нашето страдание всъщност са лъжите, които си казваме. Един слънчев ден си вървях безгрижно по Витошка и се случи тази смразяваща среща с призракът от миналото. Усетих парфюмът на бившия ми. В този момент амигдалата ми запищя. Усетих тази силна болка в корема. Хипокампът ме заля с всички спомени от онази ужасна нощ. И аз седнах на една пейка и дълго плаках втренчена в земята. Тогава разбрах, че всъщност не съм продължила изобщо напред. Как травмата ограби живота ми? 3 месеца изпадах в пристъпи на плач и гняв. 1 година имах нарушен сън. 4 години не можах да се доверя на мъж. Страдах от ужасно ниска самооценка и се превърнах в работохолик. Когато открих EMDR, най-ефективният метод за преработка на травматични спомени чрез бързи очни движения, не вярвах, че това ще е ключът към моето щастие. По време на EMDR терапевтът помага на клиента да активира в съзнанието си травматичният спомен. Бързите очни движения спомагат на информацията да потече в тялото, в съзнанието и в емоциите ни. Бързите очни движения събуждат хипокампа и той вече спокойно може да си свърши работата, да премести травматичния спомен от кутията на тук и сега в кутията на там и тогава и да научи, че травмата е вече минало.
Това създава и много благородна почва на префронталната кора за всички нови осъзнавания. Тя най-накрая е спокойна и щастлива и може да потисне реакцията на амигдалата. Минаха години и аз стигнах в живота си до едни моменти, за които дори не съм си мечтала. И всичко това благодарение на EMDR. EMDR опитай живота, за който дори не си мечтал.